Healthy Weekend обичам да ви срещам с хора, които са изключително интересни и вдъхновяващи и със сигурност могат да допринесат за вашето още по-хубаво ежедневие. Днес на гости ми е една прекрасна жена, която е журналист, инфлуенсър и забележете майка на 4 деца. Страхотен човек, който винаги намира време за всичко, което е важно и сега ще се убедите в това. Цвети Евтимов, много ти благодаря, че си ми на гости, че намери време и че сега всички хора ще се убедят наистина колко си прекрасна. Благодаря ти много, Славена. За мен е истинско удоволствие да ти гостувам и както винаги време за теб имам. Да, ти наистина как постоянно си намираш време? Малко звучи като така нереалистично. 4 деца, изглеждаш невероятно абсолютно. Аз обожавам чувството ти за хумор. Човек, който има комуникация с теб, наистина може да го оцени това нещо. Както и който те следва в Инстаграм, защото там се хващат нотки от твоето чувство за хумор много често. Как успяваш? Знам, че сигурно е клиширан въпроса, но 4 деца. Как успяваш да се справиш с програмата на всички, да си след това и домакинята вкъщи и да работиш и да се движиш и да правиш абсолютно всичко по най-добрия начин? Истината е, че не винаги успявам. Много е трудно. Няма да лъжа зрителите ви. Наистина е трудно. 4 деца, слава Богу, съпруга ми помага изключително много, тъй като те имат много ангажименти, като всички съвременни деца, спорт, училище, уроци. Логистиката, как се справиш? Истината е, че по цял ден съм в колата. Да. Общо взето, прекарвам деня си в колата, карайки ги на училище, на тренировки, по мои задачи и трябва да намирам начин, защото иначе няма как просто. Говорихме си преди да влезем в студиото за спорта и ти ми каза, че си на периоди. Като или си супер активна и тренираш по 3 часа, ми каза, на ден, примерно. Да, 5 пъти седмично. Да, или въобще, пък примерно. Както сега. Както сега. А кога спря? Кога влезе в този по-неактивен период? След като родих, всъщност след като забременях с последното ми дете, имах много трудна бременност, трудно раждане и след това лекарите ми казаха, че трябва поне 6 месеца да си почивам, след което да отида на преглед и съответно да ми кажат дали мога да започна отново да спортувам. Аз използвам това нещо като извинение в ежедневието си, защото истината, че просто не ми стига сила, за да ходя и на спорт в момента. Липсва ми мотивация, може би. И точно за това в момента не спортувам, но знам, че това ще се промени. Със сигурност е период и със сигурност ще се промени, но аз мисля, че всеки има нужда и от такъв вид периоди, без да се наказва, да се обвинява или каквото и да е било. И в контекста на това ти ми спомена, че е трябвало да отидеш на преглед след раждането. Да, истината е, че въобще не ми стига време да обърна внимание на моето здраве, на моето това нещо, от което се лишавам реално, за да мога да съм абсолютно пълноценна майка. И всъщност се оказва, че аз контролния преглед след раждането го направих сега, втория контролен преглед, миналата седмица, което наистина е ужасно. Преглед след раждането 3 години след като си родила. Да, бебето е почти на 3. Да, ще стане май месец и реално сега успях да си обърна внимание. Слава Богу, всичко е наред. Но не правете като мен, естествено. Това не е добър пример. Да, и точно това исках да питам като жени, като майки. Понеже аз, примерно, ги имам тези моменти, в които наистина не си супер активен, писва ти, тежи ти ежедневието, ангажиментите и всичко останало. И как се справиш в тези ситуации? Какво те мотивира? Какво те вдига? Много обичам да си споделяме такъв опит, защото аз поне си прилагам всичко полезно, което чуя от някой друг. Истината е, че ме мотивира, например, да гледам в Инстаграм други жени като теб, които са супер активни, успяват да се справят с всички задачи, да обърнат внимание и на себе си, имат време и за спорт. И точно това ме мотивира, защото си казвам, щом те могат да го направят, значи мога и аз. Преди малко отвори и тази тема за Инстаграм и какво гледаме там. Какво ти е мнението? Защото ти ми спомена, че качваш вече без да си мислиш трябва ли всичко да е розово, напудрено, че да, по някой път сме изморени, да, не всичко е, нали, по най-красивия начин подредено и така нататък. Ти си човек, който си споделя абсолютно сурови нещата, така да кажем. Минах и аз през този период, в който в началото, когато стартирах Instagram профила си, държах много снимките ми да са подредени, децата ми да изглеждат сресани, прилично, да не се скубат и бият по време на снимките и така нататък. И изваждах най-добрите кадри. В един момент осъзнах, че това не съм аз. Много повече ми харесва да споделям това, което мен ме вълнува, реалността, как изглеждат децата, какво се случва в ежедневието ни. Дори имахме такава поредица от видеята на срама. Не за да си накажат децата по някакъв начин, че трябва да се срамуват от нещо. Ние го приемахме всички с супер хумор.
И реално беше точно за да покажем такива ситуации, в които, например, аз не се гордея, но сина ми мрази да чете. И се боря с това нещо вече години наред, той е на 12. Опитвам се да го накарам да чета. Аз обожавам да чета, не ми остава много време, но много обичам. И това ме разтоварва. Знам какви ползи носи четенето, но опитвам се да му го обясня. Той първо каза, че не иска да чете на български, тъй като той е мултиезично дете. Купихме му книги на английски, ефектът е горе-долу сходен. Не се получава. Аз, между другото, също си намирам време да чета в колата, докато ги чакам момичетата, в моя случай, от тренировка или нещо от този сорт. Ако нямам да монтирам в този момент на телефона или да си върша някаква работа, винаги си имам книга в колата и така си намирам време за четене. Добре, това е с... Ти казваш, него не мога да го накарам, примерно, да чете. Но той пък със сигурност има някакви други интереси. Аз знам какви са, но сега те питам така, за да го споделиш на хората, които все още не са те последвали в Инстаграм и не са така добре запознати. Той се интересува от баскетбол предимно. Той е наследник достоен на баща си, чичо си и дядо си, които са професионални баскетболисти. Наистина това го вълнува. Ние сме такъв тип семейство, че оставяме децата си свободно да изберат това, с което искат да се занимават. И когато той беше по-малък, каза, че иска да тренира в футбол. И за нас беше някакъв вид шок, защото всички семейство тренират баскетбол, но баща му каза, виж какво, що ми иска футбол, нека да е футбол. Браво. Оставихме го, пробва, след което сам реши да се върне към баскетбола. Той е доста талантливо дете в тази област и сега си тренира баскетбол, отдал се на това. Естествено, като всяко друго дете, интересуват го електронни игри, интересува го игра с приятели. Забраняваш ли такива неща? Време на телефона, пред таблета? Не, не забранявам. Слагам ограничения, когато мога. Често да си призная, в това, че съм улисана с грижите в другите деца, понякога забравям, но се опитвам да го науча него, че сам трябва да си слага ограничения. Не ми се получава много за сега, но има някакъв известен напредък в тази сфера. Слава Богу, не му остава много време за телефон. И това ни спасява. Да, общо взето е заредено с ангажименти, както всички деца, аз не знам... Ние не бяхме така преди години. На първи урок, втори урок, трети урок, пети урок. Нали, сега са толкова с уплътнени от сутрин до вечер. То по мое време и телефони нямаше. Да, да. Имахме такива с дуплекса. Сещаш се на вратата? Затворете, чакам обаждане. Чукаш по тръбата на съседа, ако може, че чакам обаждане. Да. Цвети, правиш ли някакво много голямо разграничение между това как възпитаваш момиче и как възпитаваш момче? Опитвам се да не правя. Защото тук проблема може би не е само защото той е момче, ами защото е първороден. И аз го родих на такава възраст, в която бях по-незряла. И реално... На колко всъщност си го родила? Не? На 25-26 го родих. И много бързах да порасне. Купувах му играчки за по-големи деца, дрехи за по-големи деца. Някак си се бързах да е по-голям. Сега го отчитам, разбира се, като грешка, защото му наложихме и много отговорности, които не са за едно дете. Например, сестрите ти не слушат, ти защо не ги видя, че правят бели, защо не ги гледаш. Нали? И ние сме там, но той за минута да се разсееш, белята е свършена. Да. А всъщност той си е дете. И започнах по-често с неговото порасване да си мисля точно върху това, че детето трябва да носи даден вид отговорности, но не като възрастен. И не трябва да забравяме, че децата са си деца, а съвременните родители искаме супер много от тях. Точно. Разбира се, с идеята за тяхно добро. Но те си остават деца.